Викам, тия дет подскачат да вземат едно хорце да ударят. И гледам колко са. Той мъж има, който подскача. Някой трябва да пази там. И сега е кученчето да си пини и то. Има за всички сега. Много са интересни. Как подскачат. Ама всички... има и дронче. Виж дрон. Там седи дрона и ги снима. То като ти летяща чиния. Те си правят такова. Вярвам, че всички подскачат там. Как беше? Кой не скача е червен. И сега е кучето и тога. Ама наистина много внимание привлича. Такви чудеса.